разкажете ни за тази страхотна инициатива. Кой всъщност изработи тези красоти? Ами, инициативата е съвместна на кметството и на читалището. Идеята беше сега в пандемията, децата, знаете, са онлайн, нямат контакти с връстници. Подсигурихме материалите. Тук се събират всеки след обяд децата, изработват тези красиви неща. Като идеята е след това, днес официално отваряме базара. Всеки, който желая, може да дойде да си закупи от нашите артикули. И средствата ще бъдат използвани за закупуване на подаръци за Коледа на деца от социално слаби семейства. Към инициативата се включиха много хора, които не са от Арчар, но са прочели. Получаваме вече всеки ден подаръци, като до момента за 50 деца са осигурени такива подаръци за Коледа. Те ще бъдат раздадени на 25-ти на Коледа. Ще имаме дядо Коледа, който ще раздаде подаръците. Всеки един от селото, който желае, също може да донесе подарък за неговото детенце и да направим един хубав празник за децата. Ще има торта, ще има дядо Коледа. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 на живо. Видяхте настроението от Арчар. Дано повече хора да се отзоват на апела на кметството и читалището за събиране на средства за крайно нуждаещи се хора на връх Коледа. Предполагам, че доста хора ще успеят да зарадват инициаторите на този коледен базар. Ние им желаем успех.